Чешма – похищението на Европа. Чешмата с скулптурна композиция се намира на площад Райко Даскалов. Площад Райко Даскалов е разположен в централната част на София. Намира се на ъгъла на улица Солунска и улица Ангел Кънчев. До 1944 г. носи името площад Михаил Такев, който е български политик и министър на вътрешните работи в 1918 г., когато участва в потушаването на метежа на дезертиралите от фронта войници. Статуята е открадната през 2013 г. и е върната през 2018 г. след реставрация от автора Георги Чапкънов. Скулптурата е била на съхранение в Първо РПУ София. Нейното възстановяване е станало с подкрепата на район Средец. Авторът Георги Чапкънов е професор в Художествената академия, ръководител на катедра Художествена обработка на метал. Негови произведения са изложени в Ермитажа в Санкт-Петербург, Пушкинския музей в Москва, Националната художествена галерия, Софийската градска художествена галерия, сградата на Международния олимпийски комитет в Лозана. Съавтор е на герба на Република България. Автор е на статуята на София в столицата. Автор е също на много монети и медали, правил е портрети на едни от най-известните личности на България. Темата на неговата творба произлиза от древногръцката митология. Европа в древногръцката митология е дъщеря на финикийския цар Агенор, сестра на Кадъм. Според легендата, Зевс се явява пред Европа, докато тя играе с приятелки на брега на морето, в образа на бял бик и я отнася на остров Крит, в древния град Гортина. Там той се превръща в прекрасен младеж и я прелъстява. Така се раждат синовете им Минос, Радамант и Сарпедон. Впоследствие Европа се омъжва за Астерион, царят на Крит, който, умирайки бездетен, оставя властта над острова над синовете на Европа от Зевс. Митът за Европа несъмнено носи източния зооморфизъм, също както мита за Кадъм и Минотавъра. Освен в Крит, Европа е почитана и в Тива. Херодот рационализира мита за Европа и я счита за дъщеря на финикийски цар, която е отвлечена от критски търговци. Похищението на Европа е сюжет на картини на известни художници и е изобразен и на гръцката монета от 2 евро. Проект Чешмите на София се изпълнява с финансовата подкрепа на Столична община. Програма Европа 2024 г. от Сдружение Карпе Дием.